Ето влизането на следващия кораб в водопада Сан Мартин. Ето го. Сега ще го документираме. Ето го. Вижте къде влизат. Ето ги там. Под водопада са вече. Вече е под водопада. Страхотно преживяване. Току-що го направихме. Измокрихме се до кости. Вижте ги, те са под водата. Ох, ужас! Ужас! Ще излязат ли живи? Да! Страхотно! Страхотна емоция! Вижте го! Вижте ги! Ето, взират се още по-го. О, Боже мой, ще излязат ли живи? Разкошно! Разкошно! Изгуби ги от погледа си. Там ли са? Не са ли? Боже мой, къде си? Но ето! Ето, опитния капитан спасява. Ето, излизат. И дъга се появи. И дъга се появи. Вижте. Ето е дъгата. Пак се влизат. Пак влизат. Под самата вода са вече. Успяват да излязат. Успяват. Ето ги, живи и здрави. Опитният капитан пак си каза думата. Това е една вълнуваща екскурзия. Това е едно незабравимо приключение. Една прекрасна авантюра, която ще остане завинаги в нашите съзнания. Заповядайте! Никея Травел ви приближава до водопадите на Игуасу.